Ще спре ли детето ми да боледува, ако започне да приема супер храни и хранителни добавки? Тук споделям мнението ми не като консултант към фирма Aquasource, а като единородител, като майка на една прекрасна госпожица, която скоро ще направи 3 години. Продуктите не са лекарства, те не лекуват. Това, което правят е, че хранят организма на клетъчно ниво, т.е. на ниво клетка, основата на нашия организъм. Няма как към днешна дата да си набавим нужните витамини и минерали само единствено от храната. Те за това са добавки. Супер храни и хранителни добавки. Добавка над храната. Всички ще кажат, да, преди години не сме приемали добавки, едно време баба ти, майка ти, аз самата не съм израснала с прием на супер храни, но едно време качеството на продуктите е било едно, а сега е съвсем различно и това съм сигурна, че всички вие може да го потвърдите. Да, може да има супол, да, може да има кашлица. Лично от дома преди 2-3 седмици се сблъскахме с ушна инфекция, когато и се наложи антибиотик, сблъсках се с ангина и се наложи антибиотик, но това не ме е спряло да давам от продуктите, защото знам, че това ще помогне на самия организъм да се възстанови много по-бързо. Давам си ударно пробиотиците, давам си антиоксиданта да се изчисти организма от лекарствата и